Произвеждаш ароматни свещи, плетеш играчки, рисуваш картини, рисуваш върху дрехи, върху чаши или създаваш нещо ръчно с вдъхновение и любов. Знаеш какво е да вложиш часове, дни, понякога и месеци в една единствена творба, да вложиш душата си? Но когато е време да покажеш тази творба на света, често идва тишина. Хората се възхищават, но не купуват. Платформи има много, но никоя не е направена специално за теб, за твореца. В социалните мрежи си само още един профил сред милиони, в големите онлайн магазини просто един продавач, а ти не си просто това. Ти си творец. .sellmyart е платформа създадена с грижа и разбиране към хора като теб. Тук няма нужда да се състезаваш с фабрично производство или ефтин внос. Тук хората търсят ръчно направено, истинско, уникално. На тази платформа всяка творба има своята стойност, а всеки творец своето пространство. Ние не ти обещаваме чудеса, но ти предлагаме една нова възможност да покажеш изкуството си на онези, които го оценяват. Ценителите тук не са случайни купувачи. Те търсят изкуство, търсят история, търсят теб. Създадохме различни планове, включително и безплатен, за да можеш да започнеш без да рискуваш нищо. А когато решиш, можеш да преминеш към повече с повече видимост, повече подкрепа, повече възможности. Ти сам избираш пътя си. Sell My Art не е просто сайт. Това е мост между твореца и ценителя. Място, където изкуството оживява в очите на другите. Място, където можеш да продължиш да правиш това, което обичаш и да знаеш, че не си сам. Защото ние вярваме, че изкуството има стойност. И че творецът заслужава подкрепа, уважение и шанс. Ти избираш как и кога да растеш, ние ще бъдем до теб. А за теб, който гледаш това и търсиш нещо истинско, ти, който цениш ръчната изработка, уникалното, онова, което не се повтаря, добре дошъл като ценител. Тук няма фабрични копия. Всяка покупка има история. Всяко изделие душа. Ставаш част от общност, която подкрепя съзиданието, а не конвейера. Творец и ценител. Две страни на една връзка. Единият създава, другият открива, преживява, подкрепя. Без единия няма другия. Sell My Art е мост между тях. Платформа, която вярва, че изкуството не трябва да се губи в тишината. То трябва да бъде видяно, усетено, споделено. Sell My Art – мястото, където изкуството среща своята публика. Присъедини се днес, като творец. Или като ценител, като част от едно истинско движение. Изкуството има нужда от теб, като създател или като този, който търси и подкрепя. Натисни бутона под видеото и стани част от Sell My Art.